Лицо. Експедицията до Хижо Добрила. Сега са Декуба и Шкетери в момента. Поредният наклон. Целта е да се стигне до 1800 метра нивелация. Това са изключително подготвени професионалисти. Тренирали са продължение на дълги години. Сега успяват да покажат своите умения не само от танцово, но и колко са подготвени физически. До момента имаме още няколко изкачвания. Целта е да се стигне около час-час и половина до Хижо Добрила. Очакване е голямо предизвикателство. Имаме около 10 литра вино, ръки, водки. А това е водача Илиян. Едно интервю. Как се чувства нашият водач? Как е настроението? Перфектно е. Няма дори капка пот. Не се е изпотил. Не съм се изпотил. И пари да се ми изкарал тази работа. Чая върви. Да, аз мисля. Само че хората си мислят, че е без пари. Добре. О, аз съм добър човек. Да. След малко няма да мога да и... Няма лоши чувства. Снимките също и те върват. Да. Но и те изглеждаш, че са без пари. Еми, аз ще минавам вече на видео. Сега остави ти да ми искаш пари. Да. Нашите хонорари като диджеи са малки. Не мога да се мерим с фотографите. Една много ценна информация. Това е бреда, да знаете. Какво е? Бреда. Пари за тази информация. Добре, че някой се сеща. Колонка по един, господа, дами и господа. Информацията струва пари. Заявяващо там. Време, информацията струва пари. Добре, че ти има там пречка, която ще трябва да се срещате. Загряхте ли? Даже прегрешки. Без много чуя. Зайве, да. Ехо! Хайде, после да има за върха. Ще свършим паметта.